Искам да благодаря на организаторите, че избраха именно Ботевград за един от 20-те български града и може би най-малкият град, в който ще се състои тази година този Табиет Фест, което доказва, че Ботевград е интересен град, Ботевград е жив град, в него има хора, които умеят да се веселят и за това привлекохме вниманието на организаторите и станахме домакини на Табиет Фест 2017 Ботевград. Пожелавам ви, разбира се, добро настроение, вярвам, че вие го имате. Виждам, че времето е хубаво, надявам се и през останалите 3 дни до неделя да се запази поне такова, за да може празника да бъде пълен. Само преди няколко седмици чествахме и празнувахме Великденския събор на Ботевград, когато времето така малко се заиграваше с нас и ни опъваше нервите, но въпреки това се получи, мисля, че добре. Така че имате тренинг и надявам се в тези 4 дни в пълна сила да покажете доброто си настроение, да се забавлявате. Виждате, че има осигурени забавления, атракциони и за малки, и за големи. През следващите 3 дни, включително днес четвъртия, ще станем свидетели на много интересни състезания, на много хубава музика, балканска музика, българска, гръцка, сръбска. Тоест, музика, надявам се, за всеки вкус и за всяка възраст. Също така ще успеете да опитате специалитетите на различните балкански кухни, нещо, което мисля, че ще представлява изключителен интерес за вас, нещо, което не се е състояло в Ботевград. Пак казвам, надявам се, че фестивал ще премине достатъчно добре, така че до година организаторите отново да ни включат в техния календар и с още повече мероприятия. Още веднъж благодаря ви, че сте тук. Пожелавам ви добро настроение и приятни мигове с Табиет Фест 2017 Ботевград.